Здравейте хора, днес ще играем, ще правим нова поредица на Score Hero и игра с футбол. Ти си човек, кръщаваш си го както си искаш. Интересно е много, ще правя поредица на нея. Значи ще намаля малко. О! Ето така. И започвам. Сега кой, този тук. Българин ще е. Добре. Първо ниво. Тези работи ги знам, но... Ох! Но ще се наложи да ги... О! Сега е скучно. Най-интересно е, когато вече си в националите на България или в която държава си избереш. Тогава е най-интересна тренировката. Ужасно интересно е. Ох, мале. О, страхотен гол. Трето ниво. Днеска мисля да направя колкото се може повече за някъде 13 минути, да. За повече от 10 минути. Вече виждате, че ме исках в 3 отбора, аз избрах в Хетафе. Ето това е фрикик. Казвам се Виктор Про. Вече съм в Хетафе. Yes. Не съм играл тази игра от много време. Аз играх с хакче и за това я бях превъртял. Има 318 нива. След това пише да очакваме скоро други нива. Центрирай тук. Сега да има подам по земя. И тук да даде и да вкара. Да, вече 8 ниво. Ох, мале. Ох, мале. Тук ме разбиха отдалечни щитове. Успях. Сега вече 9-то ниво. Ох, мале. Ох, мале. Не знам да му подам тук. Така. Така. 2 на 2. Добре. Сега ще ме дам на другия фланг. Но сега така. Да, тук ще мадам след това тук. Ще го вкарам ли? Не! Мисля да се ги давам. Ех!
Само центрирам. Can he finish it? He shoots. Гол. От тук. Мисля да си купа нови обувки. Ето тези винаги са ма кефели най-много. Да, тези ще си взема. Не остават 3 диаманта Не искам. Ето така. Ето тази коса ми кефи много, но нямам 8. Ще събера 8. Тази за сега ще ми е косата. Да, купа си нови обувки. Само. Сега така ще се видя. Имаме че 10-то ниво или 11-то. Не! Не! Ей! Да. О, вратаря копка. Гол. Yes. Оу, добре. Трябва да още 3 диаманта за нова коса. 3 пачки. Давай. Добре. 1-0. Добре, заминавам тези нива. Тук ще му дам. Не! Ой, аз ще дам на себе си. И вкарах. Ой, знаете, сега ще гледам клипче. Искам да ми даде едни пачки. Добре, свърши клипчето. Сега къде ще центрирам, няма да става. Ох! Подавам, ох! Гол! О, играм срещу Барселона. Гол на... Измета 0-2, 0-3, 0-4. Можем да вкараме един гол. Гол! Ох, мале! Не! Това мисля да е последното ниво за днес. Днес мисля да снимам 2 клипа. О, добре. Това да, това ще ми е последното ниво. И ще снимаме на Clash Royale. Сега да видим. Центриране! Ще му дам ето тук по-напред. Не! Как ни я хвана? Как?
така. Great on the counter attack now. What can they do with this chance? Defender then back on the ball. Plays the long ball then. Away. Ще правим Played по... into the box. Gets the shot in. Well taken goal. по-близки пасване, този, който е по-близо до мен. Той ще изкара до този, който иска. Дай. Така. Shoots. And their opponents. Can their third passing grab them another goal? Passed out wide then. Сега ще центрирам. Played into the box. О, страхотен гол. Great finish. И това мисля да е край на клипа за днес. Аз съм Виктор Про 84 и довиждане.